Здравейте, вие сте с Hotspot от Варна. Как се казвате, момичета? Аз съм Вили. Аз съм Нуши. Коя песен си избрахте? На Криско, Ангел и Моисей, кой ден станахме. И кога ще поздравиш с нея? Ами всичките си приятели, познати и цялото музикално. Музикалното във Варна? Да. Чудесно, ти кога ще поздравиш? Аз искам поздравя абсолютно всички, които познавам и цялото МГЕ. Цялото? МГЕ, математическа гимназия. Ти си от математическата, ти си от музикалното. Да. Добре, тогава ти ми изпей нещо. Не, моля ми се, няма. Ти ще сметнеш нещо. Искате ли? Айде изпей ми нещо, дай изпей. Аре, кажи, давай. Не мога. И ти свириш на нещо, може би свириш. Аз свиря. Така се оправдаваш, нали? Да, на пиано. Пиано, добре. Ти какво можеш да направиш по математика? Ами мога да смятам. Помини с нещо. С какво искате да виждаме? Дай някаква задача. 7 по 8. 56. Е, това е, добре, велико.